Здравейте хора и добре дошли в моя манджа влог. В днешния епизод ми се щеше да ви покажа една идея за коледни сладки снежни човечета без печене. Нещата не се развиха точно по план, както ги бях планирала. И видеото отново беше тотална импровизация от моя страна, но пък се получиха доста добре, доста вкусно, което мисля, че е най-важното. И така, останете до края на видеото, за да видите въпросните коледни сладки снежни човечета без печене. Няма да дадора повече, показвам ви направо необходимите продукти. Ето и съставките за нашите снежни човечета. На първо място ни трябва бадемово брашно, кисело мляко, есенция от ванилия, кленов сироп, какао, аз в случая ще използвам Nesquik, и бял шоколад, който ще разтопим на водна баня. Предлагам да започваме. Започваме с киселото мляко, като от него ще ни трябва 1/3 чайна чашка. Ето 1/3 чайна чашка от киселото мляко. Слагаме си 1/3 чайна чашка. Така, и прибавяме 3 супени лъжици от кленовия сироп. Добавяме си и екстракта от ванилия. Честно казано, нямам идея какво ще се получи отново. Изобщо дали нещо ще се случи с тази рецепта, но така, сега си разбъркваме това нещо. Така, разбъркала съм си това нещо, което се получи. Забравих да кажа, че екстракта от ванилия всъщност беше една чайна чашка, чайна лъжичка, извинявам се. Аз най-вероятно сложих малко повече от необходимото, но здраве да е. Сега, към този баркоч си прибавяме една чайна чаша от бадемовото брашно. Така, след което си прибавяме и една супена лъжица и половина какао. Само да си взема супена лъжица. Така, една супена лъжица. Така, и още половин. Така. И сега това нещо на теория трябва да го разбъркам по някакъв начин. Може би не съм си подбрала естествено най-подходящия съд за това, но разбъркваме. Добре, поразбърках така, що годе. Очевадно трябва да добавим още от бадемовото брашно и аз направо сипвам така на око, защото явно пропорциите в рецептата не са точни, защото пише една чайна чашка, но тази смес трябва да стане гъста и от нея трябва да оформим топчета. Това с тая каша няма как да се случи, така че добавям още. В общи линии добавяте си, трябва да се получи гъста смес, от която да оформим топченца, както вече казах. Добре, вече почвам да се притеснявам. Явно още ще трябва. Аз не знам това брашно изобщо дали ще ни стигне. Но добавям още и бъркам. Още ще трябва. Не знам дано цялото стигне. 250 грама. Това не може да намеря по-голяма разфасовка от брашното. Ще видим. Така, сложих цялото брашно. 250 грама. И вече имаме желания резултат, така да го нарека. Сега, от тази смес си оформяме топченца. Взимаме си. Идеята е едното да е по-голямо, другото топченце да е по-малко. Не са ми почти еднакви, добре, това ще е по-голямото.
Малко лепне сместа, но сравнително лесно се оформя на топченца. Не знам, ще видим какво ще стане. Така, имаме по-голямо и по-малко топченце. Взимаме си клечка за зъби и на нея, на теория, трябва да набучиме по-голямото и върху него по-малкото. И така продължаваме с останалата част от сместа. Ако не е друго, пробвах я, поне е вкусна. Не знам дали клечките за зъби са удачен вариант или по-добрия е по-малки шишчета. Аз нямам толкова малки шишчета, затова импровизирам с клечки за зъби. А и видеото, което видях, тази мадама го правеше с клечки за зъби. Така че не знам да му се получи. Продължавам аз. Не знам какво ще стане. Ще стане ли нещо изобщо. Някои снежни човечета са по-огоени от други. Направих мазъл навсякъде. Нали? Това е отделно. Те са неприлично на снежни човечета, но ще ги направим снежни човечета с белия шоколад. Така. Продължавам. Малко остана. Така. Това се получи, но това не е крайният резултат. Тези снежни човечета ще разтопим бял шоколад. Ще видим сега как ще ми се получи и това. И ги топваме в белия шоколад. Така. С риск да ми се смеете, макар че кой ще се смее, кой изобщо гледат моите видеа, не съм разтопявала шоколад до сега на водна баня. Смятам да използвам тази купичка и смятам, да, мисля, че ще се получи, дано ще видиме. Загрявам си вода в каната и ще видим. Добре, водата ври и кипи. Мисля, ето така, да пробвам дали ще се получи нещо изобщо. Честно да ви кажа. Май почва да се разтапя. Какво се разтапя и аз не знам. Греда с моя опит безуспешен за разтапяне на план Б са кокосови стърготини. И в крайен случай някои ще ги направим негърчета. Няма всички да са снежни човеци. Кокосови стърготини. Импровизирам абсолютно напълно в момента. Но затова ми трябва да има план Б. Не знам, при вас получава ли се шоколада, разтапянето, защото моят първи опит беше безуспешен. Ето това, така. Просто друг вариант не виждам. Така, за да е по-шарено, сложих и жълти кокосови стърготини. А те не се изтягат на всичкото отгоре. Хора, сложих и зелени, защото вече съм на ръба. Ако я пробвате тази рецепта, моля ви, пишете в коментар, получило ли ви се или не. И дайте съвети как да му се не знае, се разтапя този шоколад. Не ми се получи на водната баня, затова го шимнах в микровълновата, но там нещата бяха пагубни. В смисъл, получи се това, което видяхте преди малко. Тия топчета също не ми се струват достатъчно стегнати, затова след като ги оттупкам в кокосовите стърготини,
Мисля да ги сложа в хладилник. Не знам. Малко съм на ръба с тази рецепта. Не съм я правила. Севтемия сега, както се вижда. Нали, предвид моята нескопосаност, не се получават много нещата. Ама важното е човек да не се отказва, да импровизира. Дали ще е с шоколад, дали ще е с кокосови стърботини. Дръж се, бе, приятел, моля ти се. Гледай как се гъне това. Те се разпадат тия топченца. Да. Не знам, раздвоена съм. Замисъла като цяло на рецептата не е лош. Просто изпълнението ми е под всякаква критика. Но поне са вкусни. Пробвах ги. Поне наистина са вкусни. Много се чуда как да го кръста това видео. Но може би ще са сладки, коледни сладки без печене. Защото това е далеч от... къде е камерата? Това е далеч от снежно човече. Нали? Колкото и въображение да има човек. Ами хора, това е, което се получи. Мислех да им сложа от шоколадовите пръчици като чички и носленце, но реших, че няма да изпадам в такива подробности. Това е моята интерпретация на коледни сладки без печене снежни човечета. Ще се радвам да пробвате рецептата, да кажете дали ви се е получило, стегнали ли са ви се повече топчетата, успяли ли сте да си разтопите шоколада. Аз тези неща ги мятам в хладилника и така.